Понякога най-страшната болест не е в тялото, а в това никой да не те види. В древния Иерусалим, край овчите порти, имало капалня, наречена Витезда. Дом на милосърдието. Там лежали болни, слепи, отчаяни хора. Всички чакали едно чудо. Когато водата се раздвижи, първият, който влезе, оздравявал. Но сред тях имало един човек. Той чакал не ден, не месец, не година. Чакал 38 години. 38 години болка. 38 години надежда. И най-тъжното, 38 години самота. Когато Исус го видял, го попитал: искаш ли да оздравееш? А човекът не казал просто да. Той казал нещо, което къса сърцето. Господи, нямам човек. Нямам кой да ме вдигне. Нямам кой да ме забележи. Нямам кой да ми подаде ръка. И тогава Христос му казал: стани, вземи одъра си и ходи. И човекът станал. Но този разказ не е само за чудото. Той е за нас. Защото и днес има хора край нас, които не лежат до капалня. Но душата им е парализирана. От страх, от болка, от самота, от минало, което още ги държи на земята. И може би не чакат ангел. Може би чакат човек. Човек, който да ги види, да ги чуе. Да им каже с очи: не си сам. Неделята на разслабление наближава и ни напомня едно: Христос изцелява. Но на нас е поверил милостта. Затова днес се огледай. В семейството, на улицата, в църквата, на работа. Може би някой до теб тихо казва: аз си нямам човек. И може би този човек си ти.